Продължаваме, дами и господа, нашият разговор с господин Анжел Вагенщайн и Христо Георгиев. Темата е тежка, но трябва да се говори за нея. В разговора преди самото интервю стана дума за една още по-тежка в личен план тема. Искам да ви попитам, как човек се усмихва, с каква сила и какво му коства, когато чува смъртната си присъда? Сега няма да го разбират хората. Да разбират онова време, когато вече беше създадена песента «Земята на Ботев и Левски отново е робска земя». Ние бяхме се самопожертвали партизани, нелегални, самопожертвали битката срещу нацизма. Мога да ви уверя, аз 112 нощи съм чакал да бъда обесен. Ако смъртната ми присъда не бе изпълнена, това се дължи първо на бомбардировките в София. Да. Това, че 3 бомби паднаха в централния затвор, че трябваше затвора да бъде евакуиран в Сливен, за това, че правителството вече половината сграда правителствена разрушена, живее в Чамкория, идват по за 2-3 часа тук в София и при цялата тая каша се забави моя процес. И ако аз оцелях, колкото парадоксално да звучи, не само аз, в нашата единочка, не знам дали знаете какво значи единочка, това е килия за един човек. Ние бяхме 8 души в тази единочка и чакахме всяка вечер да бъдем обешени. В тази единочка ние бяхме по някакъв начин свързани чрез един надзирател, който беше наш човек. Бяхме свързани с нелегалната организация в Сливен. Това, че ми се пукна устната и това, че се усмихнах на съда, ние се бяхме отдали на това. Ние бяхме готови. И бяхме смъртници. Ние се считахме вече отвъд живота. Приели смъртта. Вече приели смъртта. И колкото парадоксално да звучи, наш спасител или човек, който може да вземе част от, как да кажа, славата на спасителя, е румънският крал Михай. След победа, голямата съветска победа при Яшко-Кишиневската операция, Михай дава нареждане да не се оказва никаква съпротива на съветската армия на Трети украински фронт, с което той иска да опази от разрушение страната, като знае, че битката ще бъде известна, кой ще я спечели, Червената армия или Румънската армия. Заради което Съветската армия идва срещу Оряхово на Дунава един месец и половина преди очакванията на българското правителство. Това е, което ни спаси, колкото и да е странно, ние сме спасени от
Романския крал, който пропусна руснаците да минат по-бързо. Да се усмихнеш тогава пред смъртта е равно на това, което направи Вапцаров и неговите хора в стрелбището, преди разстрела да пеят. Жив е той, жив е. Знаете това да. Нещо. Що могат да пеят, могат и да се усмихнат. Благодаря за тази откровеност. Трудно се продължава след това, но господин Георгиев, вие намерихте още документи. О, не. Имайте предвид документите, защото идва месец март, все пак 4 и 10 март, за унищожението и оцеляването, някои го наричат спасяване, аз си мисля, че оцеляване, са хиляди. Хиляди в Квилене, но най-интересното е, че наистина се премълчават доста неща. Като това, да, повечето са трудови лагери, но има и три откровено концентрационни лагери. Два от тях са край Плевен. Това са в Кайлъка, където става известния пожар, където изгарят 10 човека евреи, изпратени там, и над 30 са тежко ранени. Другият е в Сомовит, където директна дестинация за Полша, за да ги изпращат. И от тук искам да се прехвърлиме далеч по-на юг. Един край, който Анжел много добре познава, защото е бил там, но като виден специалист, строител, той е работил на тунелите. И до сега неговия тунел не е паднал. Трябва да се знае където той е работил. Кой е този тунел? Първия на дефилето. На Кресненското дефиле. Първия тунел. Това е железопътната линия Крупник-Демир-Хисар, да, която се изработва там, се изкопава пътя, трасето на тая жепе. До тогава има само една теснолинейка. Да. Там работят само еврейски групи. Така наречените спасени евреи, а не уцелели евреи. И във връзка с това искам и той, само да продължа за това, от гара Пирин, който ти е добре известен, до като се мине по край Свети Врач, където са вече огромните блата Маларичина, и се стигне до граничния пункт Ото Шулц Промахон, наричам го Ото Шулц, защото това е името на кулата по време на Втората световна война. Като добри подмазвачи, знаем как става това, то е кръстено на първия загинал немски войник при навлизането в Гърция. Но и това не се спомня. Сега, общо взето, не се помни. Но аз исках да ви кажа друго. Когато говорим за унищожение на евреи, ние предполагам си представяме едни стари, брадати, разпилени, такива... Но знаете ли какви евреи има там унищожение? Във влаковете, изкарани във влаковете посред март. От Скопие, Фирмоза Менташ, това от списъците, които отчетите, които са давали нашите власти на Софийското правителство. И където много педантично означавано всичко, възраст, семейство, улица, номер и каквото може да ти дойде на къл. Нула години, пише. Родена на 7 март 43-та година. Тоест бебета. Пеленачета. Те са родени по всяка вероятност във влаковете вече, които пътуват. Това са открити вагончета. Аз... Рейна Калдерон. Нула години. Родена на... и тя на 7 март. За тези... по две години и това, те са хиляди. И тук искам да ви кажа да направя една връзка с това, което аз много давно го наричам и казвам, че България има фашизъм. Предполагам, може би сте чули за тази инициатива, на която Анжел Вагенщайн е председател, да се изгради паметник на загиналите деца в антифашистската борба по времето на фашизма. Оказва се, че те са над 200. Над 200. Най-малкото е на година и 7 месеца Николчо Чапоев от Русе,
което е убит от дете с 12 куршума. Телцето му е разкъсано. А еврейските деца, аз ги броих по едно великолепно изследване на Надя Данова, професор Надя Данова и Румен Аврамов, където всички тези неща са описани, са над 3000 дечица. И искаме да направим един паметник. Хората откликнаха, нямате представа как. Кой каквото може. Давали са по 2 и по 5 лева. Разбира се, имаше и хора, които дадоха много повече. По няколко хиляди. Които и се събра сума. И знаете ли какво стана с тази идея? До ден днешен, въпреки че получи техническите разрешения, 2-3 юнаци от столична община правят всичко възможно, за да се спре строителството. Паметник, съвсем скромен паметник на големия наш скулптор Иван Славов е проекта, който го прави безвъзмездно. И го спират. Кажете, с каква цел го спират? Ако нямат никаква връзка с фашизма? Вашето обяснение е фашизма. Вашето? Моето обяснение за фашизма. Не, обяснението ви защо не се стигна до паметника? Ние се надяваме, че ще се стигне. Рано или късно. До този момент защо не се стигна? Моята болка е, че режимите в България се сменят. Имало е леви режими, после полулеви и после десни. И псевдодесни. И псевдодесни, и крайнодесни, всякакви режими. Всички са единомислещи. Ако в България има единомислие, само по един въпрос. Прикриване на истината. Всички режими прикриват самата истина. Тия деца, избитите деца, няма европейска страна, в която да няма паметник на избитите деца. Най-хубавият е в Чехословакия. Да. Най-хубавият. Единствено в България няма. България няма такъв паметник. И се бориме вече колко време? Ми от 3 години. За съжаление, отиде си много горещо привърженик беше академик Светлин Русев. Отиде си. Той посочи мястото до братската могила. Получихме от архитекта изменения, планове, всичко. Но един юнак прави всичко възможно това да се спре и дори се хвали. В една комисия, която не са такива функциите, да спира, тя трябва да го внесе в общинския съвет. Не го внасят. Е, кажете, какво е това? Не е ли фашизъм? Не е фашизъм, айде да бъда точен. Пред децата. Ами, не знам дали ще ми повярвате. Връщам се обратно в началото на нашия разговор за филма Звезди. Да, който преди още да започнем записа. Да. След като този филм получи 11 международни награди, след като стана действително хит, и колкото и да е парадоксално, до сега този филм продължава да върви по света и аз да получавам авторски права за един филм, направен 59-та година на миналия век. В България тогава решиха по някакъв начин да оправят нещата. Министъра на културата Живко Живков, както виждаш, аз през цялото време тегля към социалистическа България, която носи също греховете на премълчаването. Живко Живков тогава е министър на културата. И след като всичко това се случва, той свиква една голяма група от Министерство на културата, може би 20-30 души,
и моя милост, защото аз съм в България, режисьор е в Германия, да покажат филма. Да го видят този филм, дето толкова се шуми по него. Гледат го филма. Думите на Живко Живков. Ами, филма не е вреден. Мисля, че може да го пуснем филма. Но, другарю Вагенщайн, вие замислили сте, че като показвате тия евреи, които ги изпращат за Треблинка, вие не правите разлика между еврейска буржуазия и еврейски пролетариат. Аз казах, когато фърлят в газовата камера едно дете, за мен е все едно. Дали това дете е на буржуазия или на пролетарият. На което Живко се обръща и каже, ето, вижте докъде стигна българската интелигенция. Да не прави разлика между буржуазия и пролетарият. Както виждате, аз се тегля чертата, чергата. Да, към социалистическа България. Към социалистическото време. Да не се правиме ние на светци, че нашето време беше справедливото време, сегашното време е несправедливото. По този въпрос има такова единомислие. Такива профашистски нишки са се теглили и по време на социализма за прикриване на истината. За това че младите да не знаят какво се е случило. Това е било и тогава, това е и сега. Кое е било по-трудно за вас? Да сте евреин или да сте антифашист? Вече 100 пъти съм повтарял. С днешната. Много повече. Аз съм повече антифашист, отколкото евреин. Аз съм просто антифашист. Наречете ме турчин, пакистанец, какъвто искате. Аз съм антифашист. Господин Вагенщайн, защо имам усещането, че с нова сила започва антифашистката борба? Има ли основание в моя страх, притеснение или предчувствие? Днеска получих от Нью-Йорк, това казах, българи, които са в Нью-Йорк и които участват в така нареченото антифа. Да. Там. Те взимат немското антифа, което значи антифашисти. Днеска точно получих от тях. От тях узнах за Луков марш. Аз не знаех, че ще има контрамитинг срещу това. Кой в България знае сега кой е бил Луков? Кой го е убил? Защо е убит? Кой знае това? Знае, че има Луков марш. Кой е Луков? И кой го е убил? Защото този, който го е убил, по-скоро тази, е моя приятелка. Ние бяхме в една ремшова организация. Просто България тъне в незнание, тъне в заблуди, самозаблуди, приятни, удобни за душата, красиви. Но според мен те не помагат на нацията да се очисти. Да. Имаме ли наченки на неофашизъм? Много отдавна го казвам. Това нещо още 96-та година, когато се реабилитираха осъдените от Народния съд. То не са наченки, то е в действие. Още тогава започна. Какво значи да реабилитираш Богдан Филов, какво значи един куп хора, на Иван Вълков, паметник да му строиш,
тези, които са безспорни, ако има дори в буржуазията, така буржуазно настроените, демократично настроени хора и сега в България и леви хора, то е по отношение събитията 23-та година. Героите от тогава са реабилитирани всички. Тези, до един. Какво друго е това? Последен въпрос, защото времето ни много напредна. Има ли едно смесване вече в момента на политическата карта, не само на Европа, между всички идеологии, една амалгама, без отличаване на цвета, в която присъства и фашизма? Знаете ли, 45-та година тримата велики се заклеха, че никога, никъде, по никакъв повод няма да допуснат фашизма да възкръсне. Разбира се, веднага го нарушиха и взеха всички най-големи фашисти, ги взеха в Америка. Нали, но вижте, аз не случайно ви цитирах мнението на Рузвелт, за съжаление и за България и за това. Но вижте какво става. Какви са тия хора, не знам. Те си позволяват не само обикновени хора, историци, преподаватели, да им налагат собствената си гледна точка. Те цензурират американския президент, руския президент, Сталин, Чърчил, които имат крайно отрицателно отношение. Това е нещо, което просто не е нито трудно, нито лесно да се обясни. Просто е факт. Беше допуснат. Духът беше изпуснат от бутилката. Господин Вагенщайн, вашето становище? Моето становище е, че Швитен върви не към добро в момента. Навсякъде се възражда по някаква форма фашизма, антисемитизма. Как да кажа, националната грандомания, грандомандия. Хареса ми днешната реакция, която прочетох в интернет за маневрите на американците в Черно море и позицията на руснаците, които напомнят на американците, които може би бъркат географията, че Черно море не се намира в Съединените щати, да си гледат своите морета там и да не се бъркат тук и да не правят планове за ограничени ядрени войни. Светът не върви за сега на добре. Не знам до кога и как. Ако забравяме, има ли опасност да повторим грешките? Ще ги повторим, според мен. И ще ги потретим. При което не съм сигурен. Ето един случай, който аз не съм съгласен с моя приятел, много близък приятел и много го обичам и го уважавам. Казва, и ще потретим. Няма да потретим. Защото няма да има трети път? Няма да има трети път. Не исках да завършваме по този начин. Благодаря ви много, господа, за този откровен разговор. Благодаря ви на вас, че бяхте с нас.